Здравейте, приятели! Аз съм Каролина Дичева и имам удоволствието да бъда водеща на Фолклорна трапеза. Това е предаването, което всяка седмица в рамките на 60 минути ви дава кулинарни предложения или ценни съвети за здравословното хранене. Днес ще ви предложим няколко рецепти за летния сезон. Всички специалисти по храненето твърдят, че е най-добре човек да се храни с продуктите, които предлага сезона. Ние от Фолклорна трапеза поддържаме тази теза, ето защо и решихме да посветим този и следващия брой именно на лятното меню. Изборът ни – лятната госбожур божур от село Драгановци, община Габрово и компоти от круши от град Дебелец. В рубриката Етнонаходка ще ви представим женската и мъжката фолклорни групи към Народно читалище Свети Климент Охридски 1926 село Склаве, община Сандански. Много неща сме ви подготвили за днес, но първо естествено ще започнем с музикално изпълнение. Рецептата, която следва, е специфична, защото включва и зелен домат. Ще ви помоля да ни се представите и да ни разкажете малко повече за тази рецепта. Аз се казвам Сивдалина, до мен е дъщеря ми Кристина. Рецептата, която ще ви представя, се казва ожур-божур. Откъде идва нейното име? Нейното име идва оттам, защото има много съставки, които са специфични. Например, зелен домат, много рядко се е ползва, нали, в госби. Зелена чушка, лук, домат, червен. И всичко това се прави в един компонент и се бърка. Затова го казваме ожур-божур. Разбрах. Добре, можете да започвате. Аз искам да предам на дъщеря си. Тя ще ми е помощничка.
Значи първото, което трябва да направим е да нарежем 3 глави лук на филийки, както се казва по-елементарно. Вие откъде знаете тази рецепта? И вие ли от вашата майка? Ами да. Значи при нас се предават нещата и когато едно нещо е хубаво, вкусно, то винаги се консумира и е много така и приятно за ядене и по принцип си е, както се казва, по наследство. Точно така, предава се щафетата. Да, опитвам се и аз да предам щафетата. Често ли приготвяте тази гозба в къщи? Да, доста честно, в летния сезон то се прави бързо, всичко го има в градината, продуктите са си еко и просто много малко време отнема за тази гозба, не ни осложнява да седим много на котлона, да готвиме, да... Нали, това са бързи яденета, които на времето са нямали толкова време, нали, да готвят. Гледали са така да е по-бързо, да е прясно, да е вкусно и максимално, нали, да е и витаминозно. Витаминозна гозба ще стане? Абсолютно, да. Така ще бъде. Кристина, интересно ли ти е да готвиш? Да, интересно ми е доста. Майка ми, когато ме учи, винаги я слушам внимателно. И запомняш? Запомням абсолютно всичко. Освен лук, казахте, предимно зеленчуци включва тази рецепта. Да, само зеленчуци. Сурови зелени чушки, казахме, зеления домат, червения. Слага се накрая бършенце, червен пипер, олио за запръшката, чубричка също като подправка ползваме. Само такива по нашия край хубави подправки. Плодородна ли е земята в Балкана? Да, доста плодородна ли е земята в Балкана. Просто, нали, има ги такива моменти, в които времето понякога ни изиграва една лоша шега, но по принцип винаги се получават нещата. Сеем си всичко, и доматки, и пипер, и краставички, бобче, всичко, което е за нашия край, което си сее, за да може да стане. Тази година добра ли е от към реколта? Ами не много добра, бих казала, но все пак има. Не, нали, на 100%, но си има. Хайде сега да сложим лука в тигана. Тук имаме малко предварителна подготовка за лука, но казвам пак, че това са 3-4 глави лук, нарязани на шайбички, такива полумесечета. Сега ще сложим олио. Слагам и олио. Колко? Някъде приблизително около 5-6 лъжици. Сега това нещо, лука, ще трябва да го сложим на огъня, да започне да се задушава и да се запържва. Преместваме го на огъня. Да, да започне да се задушава и постепенно подготвяме другите компоненти за самото ястие. Да. Хайде сега да започнем да нарежем и чушките, докато се запържва. Ние имаме подготовка тук на чушките, но ще покажем как се режат. Те се режат на квадратчета. Като количество колко са чушките? Чушките са някъде около 6 до 7 чушчици, така. Може и повечко, кой както обича. Аз тук ще помогна малко. Занимаваш ли си с фолклор? Да,
От доста маничка се занимавам с фолклор. 8 години съм била в котел. И това за мен е нещо много. Означава много фолклора за мен. Традициите. Какво си учила в котел? Народна певица, пиано, солфеж и като цяло музика, народна музика, фолклор. Сега ще прибавим към лука зелените чушки. След това прибавим и зелените домати. В това време Криси ще нарежи червените доматки на парченца. Добавяме доматките, които ще си пуснат сокчите. Ви малко огъня, за да не се припържва, да стане набавен огън, слаб. Колко порции ще излязат от едно такова ястие? 4-5 порции се излизат. Хубаво е да се сложат 2-3 скелитки чесън, че за аромат. Добре, дайте сега ще нарязвам го така на кръгченце. Добавяме го и него. Добавяме си сол, една супена ложичка. Накрая ще сложим червения пипер и брашънце и зелените подправки. Това накрая? Това ще го сложим накрая, поне червения пипер, нали, е хубаво накрая, за да не изгори с яденето, да не горчи, да си остане сладък. Сега ще бъркаме, докато всичко умекне и добие една такава хубава консистенция. Какви други рецепти приготвяте най-често вкъщи? Ами, сега е сезона, например, на тиквичките. Пържим и с тиквички, сезона на зеления боб. Правим, много обичаме да правим зелен боб на салата. Сваряваме го, след това слагаме оцет, копър, чесън. Нали, може да се пасира, става много хубава разядка. Друго, което е за сезона, са чушките. Можем да си ги напълним с сиреничице. Всичко, което има в градината, то ти подсказва какво можеш да направиш. Например, пътладжан, може да си го панираш, може да си го направиш вътре с лук, с домашно сирене. Тук имаме доста животни, повечето хора си правим домашно сирене. Домашни яйчица. Когато всичко е, нали, така домашно, вкусът е много приятен и когато си го правиш, нали, сам, изпитваш едно такова удоволствие, това удоволствие да те върне назад, нали, че си бил при баба, баба те е научила на много неща. Благодарение наистина на моята баба, аз съм научила много неща. Тя е човека, който ме научи да готвя. Нали, мама по-нямаше време, по-нямаше възможности. Ние сме си прекарвали детството на село и винаги съм била до нея.
крадяла съм, да кажа, нали, неща за, нали, за после, за впоследствие, но това е един голям урок, който ще остане с поколенията и за, и за нататък. Опитвам се да предам на децата си. Аз имам и друга дъщеря. Тя също много обича да готви. Има жени, които готвят по задължение. Не, те не са такива. Те обичат да готвят. Винаги се допитват до мене. Нали? Говорим си, общувам си. Но както има една дума, проба грешка. Понякога не се получават нещата, но следващия път ще се получат. Да, не трябва да се отказваме. Не трябва да си отказваме, да. Нали, някой път така ще кай дъщерята, ама мамо, ти как така го направи и аз го направих същото, ама то не стана като твоето. Ами викам, да, така е, но викам следващия път то ще стане. Даже ще е по-хубаво от моето, да. Просто не се отказвай. Така че аз смятам, че ние винаги каквото можем и когато пък детето има желание, защото на сила не може, ще и получават нещата. Точно така. Сега ще отидем да сложим една супена лъжица червен пипер и половин чайна лъжичка черен пипер. Остана ни последно да си нагласим миродийката. Тя е прясна, домашна. Така просто накъсваме клончетата. Вземаме само пистенци. Това е чубрица, нали? Да, това е чубрица. Кои са характерните подправки за региона? Характерните подправки за региона, нали, това е магданоз, дивисил, целина, чубрица, копър. И с, по принцип с миндуха не мога да кажа, но мисля, че има много хора, които го гледат. Но това са основните. Използвате ги във всички, да, рецепти? Да, ежедневно ги използваме тези подправки. Също и джоджо. Много джоджо имаме. Той също много се ползва за боб и за доста други ястия. Накрая брашното. Накрая ще сложим две супени лъжички брашенце, просто да се сгъсти и да стане така леко като, леко като кашечка, така ще стане, но много, много лекичко, не така прекалено да стане, нали, гъсто. Колкото да сглоби ожур-божура. Какво остана сега от нашата рецепта ожур-божур? Остана да, нали, да сгъстиме ожур-божура с последната съставка. Брашенце, както казахме, 3 лъжички супени с водичка. Слагаме го вътре. Разбъркваме. Да се сгъстим. Мамо, я сега, докато сгъстим тук хубавата гозбичка, да я нагласиме за трапезата, да не изпееш един куплет от твоите хубави народни песни. Калина, Калинче хубава, каква те майка гледала, каква те майка раждала. Благодаря ти, мамо. Нашата гозба ожур-божур вече е готова. Искам да допълня само, че най-вече, което съм научила,
от баба ми е, че готвите, които се приготвят, нали, трябва да са за в момента. Наготвя се и се изяда. На времето е нямало хладилници и затова са готвили за в момента. Това се казват бързи яденета и които да се сконсумират веднага, без да се слагат в хладилници, да се претопля и да се яде. Това е основното, което съм научила. Всичко за в момента. Слага се и се консумира. Прясно, топло и вкусно. Благодарим ви за тази рецепта. Вие, уважаеми зрители, следва да си запишете продуктите. Ожур божур. Необходими продукти. Зелени домати 5-6 броя. Зелени чушки 5-6 броя. Кромит лук 3 големи глави. Мазнина 10 мл. Прясна меродия чубрица, магданоз, черен пипер и сол на вкус. Брашно 2 супени лъжици. Шинкеле, мома работна, от дезета с хубо тебе цялото село подлуди, цялото село подлуди. Кога на орото идеш, орото и слънце огряло, кога на оро не идеш, орото тъжно без тебе, орото тъжно без тебе. Шинкеле, мома, убава, шинкеле, мома, работна, от дезета с хубо себе цялото село подлуди, цялото село подлуди. Кога през село минаваш, мъжете зяпат по тебе, старите баби блазосват, младите булки пустосват, младите булки пустосват. Заплакала е голяма нива, голяма нива на враг планина. Овлеле Боже, овмили Боже, ни са намери най-добър юнак, да да му напълня девет амбаря, девет амбаря с 300 крини, да си ожени девет синове, да си омъжи девет дъщери, да си омъжи девет дъщери, да си покръсти девет онуки.
помоля участничките в тази рецепта да се представят. Как се казвате? Казвам се Радена Пенчева. От фолклорната група съм. Аз съм Румяна Димитрова, дебелец. Имаме и млада сила днес. Ще ви помоля и вие да се представите. Здравейте, аз се казвам Маринела. Надя. Маринела и Надя ще помагат в приготвянето на компотите. Казахме вече, че са от круши. Много круши ли има в дебелец? Стават ли? Доста круши има и то много хубави круши. Решили сме да направим компот от круши. Вземаме, режим, белим и нареждаме на резенчета в бурканите, слагаме захарта и сваряваме. Нека да покажете на момичетата как се подготвят крушите за компота, как се изчистват. Да, да. Разряваме опашчицата, след това обелваме крушата така лекичко. Обелваме. Ще обелим крушите. По-вкусен ли става компота, ако са белини крушите? Ми по-вкусен е. Какви други плодове най-често приготвяте компоти тук в дебелец? Като започне най-напред ягодите излизат. След ягодите малините. След малините капините. И вече кайсиите, прасковите. И стигаме вече до ябълките и до крушите. То вече влизаме в есенното време и може да се смесят с ябълки и круши. Круши, сливи. Дюли, сливи с ябълки, с круши, с много плодове става асорти. Всичкото красота. Момичета, правили ли сте друг път компоти в домашни условия, не пред камери, разбира се? Да, вкъщи сме помагали. Точно сега даже е сезона на точно всички тези зимнини, компоти и така нататък. Пускаме се да помагаме, да се научим. Добре, хайде сега да помогнете и тук. Хайде сега ще и дадем. Вече стана ясно как трябва да се подготвят крушите. И още една за другото момиченце. И така, и една за мен. Така, най-напред тук опашицата махаме. И след това обелваме. Имате ли любими плодове? И компоти съответно от тях? Ягода. Аз обичам компота от сливи най-много. И от праскови също. Плодородна ли е земята в дебелец? Изредихте толкова много плодове, от които правите компоти, вероятно ражда тази земя. Тази земя ражда, но като тази година не сме се отчаивали. Суша? Суша, то буволечки, то много неща станаха и няма както друг път. Но все пак не е без хич. Не е без хич, който си има в градинката и малини, и ягодки. Всичко мина добре, но след това за зеленчуците не беше добра година. По колко круши слагате в един буркан? Не половината. Гледате да има повече плод. Да, поне половината буркана трябва да бъде пълен на половина. Може и малко повече нагоре. А правите ли сладка, сушени плодове? По какъв начин, по какъв друг начин съхранявате плодовете за зимата? Ами... Крушите, например, може да ги нарежем на парченца, ще ги заръсим от вечерта в тавата с захар и то сутринта си пуснало сока, слагаме у фурната и конфитюра е готов.
с малко индършенци, с лимонтозо накрая. Лимонтозото се слага. Ако 3 кг, да кажем, имаме круши хубави, сладки, слагаме 1 кг захар. Ако са по-зелени, по-да не са сочни, слагаме повече захар. А сливите, 4 кг сливи, наполовина, наполовина, наполовина срязани, заръсени и сутринта има сок, плуват. И пак така, във фурната, конфитюра за 2 часа и половина, 3 е готов. Излизат 7 бурканчета от конфитюр, от една тава. А практикувате ли да съхранявате ябълки и круши, например, в слама или завити с хартия на хладно място? Това беше някога, когато имаше много ябълки и повече по Балкана. Правим трап, набираме папрат, едно такова зелено папрат. Постилами, зариваме пак с папрат, загръщаме с пръста и на зима само открехваш и вадиш прясна ябълка. Чудесно беше. Запазват се. Да, по този начин. А пък за зимата сега, като няма тези ябълки многото, като искаме ябълки, като не паднат какви да е, режем ги, ги сушим и пак ги съхраняваме за да има за бъдни вечер, да има за Коледа. Мушав правите ли от тях? Правим. Правим мушав с сушени сливи, ябълки, круши. То има даже с приготвени. Какви сортови круши отглеждате в Дебелец най-често? Имате ли по-ранни и по-късни? Има. Първите круши са едни жълтички присъдчета, дребнички. Първите, още рано пролетта, от тях се прави много хубаво сладко. Маха са челцето, направя са малка дупчица, където са семенцата и се слага костилка от кайсия. Костилката, вътрешността, де? Да. От костилката, сърчицето. Ядката. Ядката, да. Слага се вътре и се пускат в сироп. Те стават кехлебарени, като прозрачни. А с опашките се слагат обаче. И когато са вече готови, като се наредат бурканите, е красота. За първи път чувам. Много е хубаво, аз съм го правила, зато и го приказвам. Да. А тези са по-късни? Те са късните круши. Има и още по-късни, казват им попски. Що се казва попски, не знам, ама по-такива са. Така, подготовката на крушите приключи. Сега да видим как ще напълните бурканите. Бурканите? Да, имам чуча. Помага. Има буркан за всяка от вас. Да, има буркан. Както и нещо. Колкото повече събере, толкова по-добре. Толкова да, по-добре, да. Изместиха ли натуралните сокове в магазинната мрежа домашните компоти? Как мислите? Изместиха. Изместиха ги? Изместиха ги. Слагайте да се сложи всичко. По-рядко правенето на компоти, на някои други работи, на сушени. Времената се променят, но ето вие в Дебелец продължавате да пазите традициите. И сега захарта. Какво количество на един буркан? Ами около 4 лъжички, 5. То малки са лъжичките, гледам. Значи 5 лъжици.
Индришенци имаш ли не? Да, ето го индришето. И така броим. Айди на вас. От индришето по колко ще сложите? По едно листенце. Достатъчно е, защото и самите листенца са доста големи. Виждала съм на дюли да се слага индрише също. На дюли, на кайси, на сливи. Това е чудесно. То е много полезно, доколкото знам индришето. За сърчицето е полезно. Прави се една рецепта с лимон, с орехи и индрише. Там има си доза и се взема сутрин на гладно за сърцето. Сега остава да се напълнят бурканите с вода. Не се препълва буркана? Не, да има си местенци там, докъде трябва. Как протича варенето на компотите? Как ги варите? В какво? Всеки различно ги вари. Аз ги варя на двора, в казана, той събира малко, 8 буркана. На жив огън. На жив огън. Подклаждам с непотребните дървца и така. Като заври около 20,5 час. Зависи от плода. Крушите колко трябва да врат? Около 40 минути трябва. Зависи от крушите. И колко време може да се съхраняват компотите? Години? Издържа? Първата година да се изядат, ако не се изядат. И втората може, ама по-нататък вече. Променя се. Те са стари. И е хубаво, когато компота има костилка, да. Както черешата, например, слагаме с костилката, сливи, някои обичат от ренглотите да ги слагат цели, големи. Когато има костилка, трябва да се изядат още първата зима. Щото като останат, самата костилка вече отделяла, ако отделяла, не знам. Добре. Видяхте, уважаеми зрители, как в град Дебелеца правят компот от круши. Благодаря на всички вас за това, което показахте пред зрителите на предаването. Бъдете живи и здрави и продължавайте да пазите традициите. Да, благодаря и ви също. Бъдете живи и здрави. Димитарата домаше, радо мо Марико баба, наклади рати ситянка, нареди мо ма домо ма, наклади рати ситянка, нареди мо ма домо ма, наклади рати ситянка.
През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Уважаеми телевизионни приятели, вече сме в рубриката Етнонаходка, в която ще ви представим женската и мъжката фолклорни групи към Народно читалище Свети Климент Охридски, 1926-та, село Склаве, община Сандански. С тях се запознахме по време на участието им в 25-тото издание на Струпанийски събор Балкан Фолк, ежегодно провеждан във Велико Търново. Ръководител и на двата състава и господин Методи Георгиев, с когото направихме интервю. И така, ето как премина участието на Великотърновска сцена на представителите на санданското село Склаве. Bye.
Здравейте, добра среща тук във Велико Търново. Как сте? Как се чувствате? Добре се чувстваме. Приятно ни е, че сме в Велико Търново, във вашия град. Следим Балкан фолк от дълги години и много отдавна искахме да гостуваме тук на фестивала, но това сега се даде възможност. Да. И... Радваме се да посрещнем такива състави като вашите. Хайде сега да се представите и да ни разкажете повече за себе си с име и фамилията. Казвам се Христина Панайотова. От 3 години съм в групата на село Склаве. Ние сме от село Склаве, община Сандански. И участваме на фестивали. Сега ни се отдаде възможност, както каза ръководителят на групата, да дойдем и тук на фестивала в Велико Търново. Да, казвам се Методи Георгиев, от село Склаве. Ръководител съм на и мъжката, и на женската от 5 години. Та, преди имахме друга фолклорна група, автентична от възрастни жени, но сега тя е ново сформирана група и стараем се да подбираме репертуар, характерен за нашия район, и да го изпълняваме стилно. Има ли само мъжки и само женски песни по вашия край? Ами има, ние ги търсим, просто трудно се намира. По принцип в нашия край мъжете не са пели, само жените, и от жените учим песните. Мъжете, които са имали дарба, само са свирили на гайда, на кавали, на сворче, на тамбура, двоянка, има и такива. Хайде вие да се представите, да кажете няколко думи за тези хубави носи, в които са облечени жените от състава. Аз съм Илияна Станкова. От 20 години живея в село Склаве. Не съм родом от Склаве. От близки сандански села съм. Носиите са ни много интересни, защото по принцип Склаве е, бих казала, нали, един малък мегаполис от различни... От различните села са с различни носи, с различен диалект. Просто е малко по-средище, така, по-централно село е. Моята носия специално е серска носия. Там, близо до гръцката граница, да, от Егейска Македония. Тези носи са си повече така. Пирински, да. Общо, като общо название пирински носи, но всяко село и даже на времето и всеки род е имал специална носия, специална шивица и по това се е познавало, нали, от кой род е. Пазиме си ги, баби, майки, отраклите. Много, много хора имат носи в селото. Даже има и традиция сега на Лазаров ден. Деца, момиченца излизаха и лазаруваха с такива носи от бабите си. Yeah.
Уважаеми приятели, надявам се, че и днешния брой на Фолклорна трапеза ви беше и полезен, и забавен. Сега обаче се налага да се разделим. Фолклорна трапеза може да гледате отново следващата седмица. До тогава!